повода за катастрофата може би е човешка грешка, а причината е наличието на тирове тук, спрели на пътното платно и това, че на Русе му се налага да поеме в тялото си огромно количество тирове. И това, което предупреждаваме непрекъснато, то се случва. Спящ шофьор, на когото е свършило времето за шофиране и трябва да изключи да е в престой, в него се удря буса. Шофьора, казах ти, е в тежко състояние. Другия пътник, говорих с него, той е в движение, макар и целия в кръв. И жената, която е била в дясно, е починала на място. Отново целият град е заклещен. Всички пътуващи към Мартен минават през Николово. Така започва поредната работна седмица в нашия град. Аз съм абсолютно решен въпросът да се реши окончателно. Община Русе организира строителство на буферен паркинг и той трябва да започне буквално до дни. Въпросът е, че това ще отнеме месеци. До тогава ще направя всичко възможно да има такава организация на движението, която да препятства такива тежки катастрофи, дори тя да е непопулярна. Защото такава тежка катастрофа отнема човешкия живот за миг, но в същия момент нарушава ритъма на живот в целия град. И де-факто целият град в момента изживява тази катастрофа, затова аз съм за пореден път тук. За мен, като кмет, като русенец, напрежението вътре в мен е огромно, имам огромното желание въпросът да се реши окончателно, а не с палиативни мерки. Реално правителството започна задържане на камионите, да напомня, навътре в републиката, да, и това е за първи път. Задържат, това да. За първи път се случва, но, както виждате, в този случай конкретно камион отново на пътното платно спи шофьора вътре в него.